Здравейте хора, аз съм Таян и ще ви представя нов епизод на играта Clash Royale. В този епизод ще отворим малко честове, като има и Magical Chest. Първо да отворим тези малки честове. Започнем с Custom Challenge, който свърших 6-ти. Нещо интересно. Така към Classic Challenge, който само една победа направих. Да, и тук нещо. Така да отворим фри честовете. Да, нищо. И отново нищо. Първо да преминем към този Magical Chest и ще се на 22 Rare и 3 Epic. Да започваме. 500 няколко от една фурна, 3 Battle Ram, 4 Barbarian Hut, 1 Poison, 80 Bombera и X-Ball. Да, отново нищо в този Magical Chest, да си го скриншотна. Да, както винаги. Това беше сега от този кратък опъник на честове. Чао, чао и до скоро. Бай-бай. И хора, нека продължим с опенинга и от моя акаунт с този чест. Добре, нека да го отворим. Така, стандартния код, Bomb Tower, Battle Ram, 20, P.K., Wizard, 211 Ice Spirit и Гоблин Фарел, да. Отново нищо хубаво. Да, това ще сега. И, здравейте хора, ще продължим с отваряне на Crown Chest от моя и от това акаунт на един приятел. Първо да му отворя Free Chest. Абсолютно обикновените шитни. Нека да преминем към отварянето на Crown Chest. Clan Chest. Доста бързо колко събрахме в нашия клан. Gold, 20 Tesla, 35 Mortar, 12 Ice Wizard, 90 Ice Spirit, Сезап, Елексир Колектор и 2 голема. Това нека го скриншотна. Да. И след секунда ще продължа с втория чест opening. И здравейте хора, аз съм Деян, нека пуснем звук от играта. И днес ще ви направя едно клипче, което ще отворим Free Chest и, както виждате, супер Magical Chest. Да, нека да отворим Free Chest. Да, окей, дъркове. И нека преминем към супер Magical Chest. Първо да видим. Трябва да ми се паднат 21 Epic карти и 126 Rare карти и да са 630 карти. Общо чезо да се падне Legendary. Шансът е 63,33%. В 9-та арена. Аз бях 10-то, но дропах купи за Clan Chest. Затова нека започнем с отварянето на Epic Chest. Да проверя сам дали снимам. Да, снимам и нека го отворя. 3800 голд. 22 Battle Ram. 40 Dark Goblin. 60 Barbarian Hut. 400 зап. 7 балона. Далок. Legendary карта, хора. Далок. Втори левел Далок. Нищо, може да ми се повтаря, но пак е Legendary карта, което е супер яко. И да, снимаме често. Окей, след все пак ми трябваше много и запа. Мисля да опитам да го събера, да си апгрейдна Далока. Защото втора лева Legendary карта, просто вау! Супер много. Вау! Между другото запа малко понърфнаха, но да го нетнем. И да, това ще сега. Бай-бай, до скоро.